Петър Петров е един от емблематичните представители на българския андърграунд през 90-те години. Харизматичен и щедър към близките си, но безмилостен в бизнеса. Превръща се в символ на двойното лице на прехода. Човек, уважаван в родния си град като дарител и покровител, но същевременно въвлечен в тежки престъпни схеми. Добре дошли в Престъпни легенди. Петър Петров е роден през 1965 г. в град Белово. Прякорът му е Пешо Патерицата. Получава го след катастрофа през 1992 г., когато чупи таза си и дълго време ходи с патерици. Преди това е известен като Пешо Чука. В родния му край Белово го наричат така заради борбения му характер. Бил е национален състезател по борба в категория до 90 кг. Кариерата му приключва след катастрофата. Служил е в казармата с актьора Влади Въргала. Двамата стават близки приятели и прекарват време заедно. Става гард в бар Флорида в Пловдив. Изгонен е от бар Флорида заради изнудване на клиенти, след което прави погром в заведението. Приятел е с Георги Калапатиров, италианеца. Член на управителния съвет на Локомотив Пловдив заедно с Георги Калапатиров и Николай Попов в началото на 90-те години. Един от основателите на клуб 777 заедно с Георги Италианеца, Стоян Ненчев Цеко, Николай Чилигиров и Валери Димитров. Организацията има около 3000 бойци и е основен конкурент на ВИС и СИК. Напуска клуб 777 през 1994 година. Двамата с Калапатиров официално напускат фирмата на седмиците през 1994, но не прекъсват връзките си с тях. През 1995 година патерицата и италианеца са издирвани за въоръжен грабеж. Връзките им с престъпността вече са ясни. Партньорът му Георги Италианеца е убит през 1995 година. Това се случва на гребния канал в Пловдив. Жоро Италианеца е носил куфари с пари преди да бъде разстрелян. Смята се, че парите са били за негов много доверен човек, който вероятно му е обещал да му помогне да го свалят от национално издирване. Клуб 777 се разпада през 1996 година. Седмиците влизат в остри сблъсъци с ВИС и СИК, които доста често се увенчават със стрелба. Патерицата преминава под крилото на ВИС за кратко. През 1996 година контролира клон на ВИС-2 в Пловдив. Въпреки че не е официален представител, често е виждан в офиса им. Според медиите е имал влияние в КПП Капитан Андреево. Там държи контакти с митничари и контрабандисти. Смята се, че Петър Петров е бил замесен и в контрабанда с цигари към Русия. Продължава този бизнес след смъртта на италианеца. Подозира се участие в рекет по магистрала Тракия. Свързан е с турски наркобосове, замесен в международни канали от Турция към Сърбия. Неговите хора съпровождат тирове с забранени вещества до границата. Част от плащането получават стока. Мутрите на патерицата препродават стоката на ВИС и СИК. През януари 1998 година изчезва пратка с 120 кг забранени вещества. Тя е скрита в тир, но така и не достига до границата. След бариерата на Капитан Андреево пратката е посрещната от хората на патерицата, чиято задача е да охраняват товарния камион до Калотина. Тирът и ескортът му тръгват към Сърбия, но камионът така и не стига границата. Според една от версиите, патерицата и хората му я присвояват, разчитайки, че ще им се размине. Твърди се, че идеята дава Поли Пантев, който впоследствие е убит на остров Аруба. В схемата участват турски мафиоти и Ал-Кайда. Според пенсионирани спецченгета, работили по случая, каналът е свързан дори с Осама Бин Ладен. Започва от пустините на Афганистан и достига до Западна Европа. Според доклади на ЦРУ, Ал-Кайда поемат контрол над каналите към Западна Европа, като техни партньори са босовете на мафията в Турция. Едно от основните трасета минава през Турция и България. От 1997 година за пратките у нас отговаря именно патерицата.
Патерицата официално обяснява, че стоката е конфискувана на границата. Това не приспива съмненията на партньорите му и директно обвиняват представителя си в България. Следват няколко разгорещени спора между патерицата и чуждите босове. След като не се съгласява да плати огромна глоба, се стига и до фаталния край за Петров. Решението за екзекуцията му е взето в Истанбул. Според оперативни данни, лично хора на Бин Ладен одобряват покушението. Убит е на 20 март 1998 година в Пловдив, на улица Кичево в квартал Кючук, Париж. Нападението се извършва от бяло БМВ. Патерицата е в джипа си с шофьора Петър Тавков. Около 20:15 часа вечерта. Държи мобифон, когато от БМВ-то изкачат двама мъже и започват да сеят куршуми срещу колата. Шофьорът на патерицата включва на задна и бързо потегля, но се забива в близко дърво. Това дава възможност на наемниците да си свършат работата. Килърите използват картечни пистолети Скорпион. Стрелбата е професионална и прецизна. Престрелката е жестока. Патерицата е поразена от общо 9 куршума и умира на място. Предното стъкло на автомобила е пробито на 17 места от откосите. Шофьорът му оцелява без нито една рана. Въпреки че куршумите са десетки, всички са насочени към патерицата. Килърите са действали с открити лица. Нямат притеснение, че ги виждат десетки свидетели. Операцията изглежда изпълнена от чужди наемници. Професионализмът и дързостта подсказват, че не са местни аматьори. Оръжието е открито година по-късно. Намерено е в колата на Ганчо Въчков Ганеца. Ганеца се самоубива при полицейска акция. Това става на 6 юни 1999 г. в София след гонка и престрелка с полицията. Патерицата е бил съдружник и в ООД Белово. Фирмата се занимава с минерална вода. Притежавал е малък хотел в Пампорово, заедно с съдружника си Николай Чилингиров. Имал е участие в дискотека Бедрок в хотел Рожен. Това поражда версии за имотни конфликти. Спонсорира местни певчески групи и самодейци, праща ги на екскурзии и събития. Прави дарения на църквата, известен е като щедър към родния си край. Най-много помага на сестра си. Подарява и плаж с минерален басейн и бар Казанова, който по-късно се прекръства в дискоклуб Екстази. Организира грандиозен концерт през 1996 година на стадион Локомотив в Пловдив с 15 000 души публика. Сред гостите на концерта са Лили Иванова и Чочо Владовски. Събитието остава знаково за града. Близък е с певицата Елена Чалушева. Тя го нарича свое осиновено дете. Любимата му песен е "Бедни и богати". Освен това харесва сръбска и македонска музика. Неговата приятелка е с македонски произход. Това обяснява любовта му към македонските песни. Всяка година приятели и близки почитат паметта му. Събират се на улица Кичево в Пловдив. На 17 годишнината от смъртта му са положени 17 рози и 17 свещи. Това правят Елена Чаушева и бизнесдамата Диана Богданова. Смъртта на патерицата предизвиква масова скръб в Белово. Там го приемат като закрилник срещу насилието. Неговото име е гаранция за спокойствие в района. Убит е на 33 годишна възраст. Убийството на Пешо патерицата остава неразкрито. Поръчителите и изпълнителите не са заловени. Изобилните улики така и не са достатъчни за залавянето на убийците и до ден днешен. Историята на Пешо патерицата е като огледало на едно цяло поколение. Хора, излезли от спорта и хвърлени в хаоса на прехода, където силата често заменя закона. Той тръгва от тепиха, минава през охранителния бизнес и стига до подземния свят, който поглъща всичко по пътя си. За едни остава герой от старите времена, за други предупреждение, че властта и парите в онези години винаги идват с висока цена. Днес името му е част от мита за 90-те, време, в което героите и престъпниците често са едни и същи хора. Пешо патерицата си отива млад,
но легендата му остава като спомен за бурните, сурови и противоречиви години на българския преход.